Добър вечер на всички! Тази вечер е невероятна, защото можем да чуем гласът на Бога от Неговото Слово, да усетим тази Негова благодат, която ни е придружавала през всичките тези дни на годината, да му разкрием сърцата си, и радост, и болки, защо да не му разкажем и за своите благодарности, за мечтите си. От много месеци с вас разглеждаме Новия Завет. Не сме го приключили. И онези от вас, които все пак следят как се развиват текстовете в онази малка брошурка, знаят, че сме стигнали до към края. Първата глава на книгата на посланието към Откровение. Не ви питам как се чувствахте след това изучаване. Няма и да ви питам, но аз знам, че има един принцип. Четенето на Божието Слово ни обогатява. Но то не е достатъчно. Изучаването на Божието Слово ни приближава по-близо до Него. Разбирате ли защо понякога една цяла книга на Библията може да не ни впечатли и един текст би могъл да ни докосне и да усетим сякаш Бог ни докосва? Изучаването на Божието Слово ни подарява един нов поглед към проявленията на Божията любов. Изучаването на Божието Слово сътворява в душите ни радост. Иеремия казва, като намерих твоите думи, изядох ги, спомняте ли си? То ми стана радост, веселие ми стана. Изучаването на Божието Слово ни донася онази благодатна опитност да влезнем в атмосфера на блаженство и сигурност. Една от нашите сестри, която от доста време е болна, ми каза, брат Тевтеров, като ми стане много трудно, тежко и мъчно, че не мога да се движа, че не мога да бъда с църквата, че даже не мога да направя и необходимите неща за мене, вземам Библията и сякаш усещам как Господ ми дава кураж. Тази вечер с вас ще говорим върху Евреям първата глава. За онези, които не са имали възможност днеска да я прочетат. Аз ще я прочета цялата. И искам да ви кажа, че докато свършим Новия Завет, ще се опитвам петък вечер, когато аз имам богослужението и трябва да говоря, не да говоря за това, което сме чели през седмицата, а да говоря това, което предстои да четем. Вижте, Бог, който при разни частични съобщения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тия дни говори нам чрез Сина, когото постави наследник на всичко, чрез когото и направи световете. Който, бидейки сияние на Неговата слава и отпечатък на Неговото същество и държейки всичко чрез Своето могъщо Слово, след като извърши чрез себе си очистване на греховете, седна отдясно на величието на високо. И стана толкова по-горен от ангелите, колкото името, което е наследил, е по-горно от тяхното. Защото кому от ангелите е рекал Бог някога, ти си мой син, аз днес те родих? И пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. А когато пък въвежда първородния в вселенната, казва, поклонете се нему всички Божии ангели. И за ангелите казва, който прави ангелите си силни като ветровете и служителите си като огнен пламък. Но за сина казва, твоят престол, о Боже, е до вечни векове, и скиптърът на твоето царство е скиптър на правота. Възлюбил си правда, намразил си беззаконие, затова, Боже, твоят Бог те е помазал с миро на радост повече от твоите събратия. И пак, в началото, ти, Господи, си основал земята и делото на твоите ръце е небето. Те ще изчезнат, а ти ще пребъдваш. Да, те всички ще овехтеят като дрехи. И като одежда ще ги свиеш и те ще бъдат изменени. Но ти си същият и твоите години няма да свършат. Ако му от ангелите е рекал някога, седни отдясно ми, докле положа враговете ти за твое подножие, не са ли те всички служебни духове изпращани да слугуват на ония, които ще наследят спасение? Любезни братя и сестри, прочетах първата глава, защото ние понякога четем определени текстове от нея. Но вижте, посланието към евреите е много важно послание.
И тук се срещаме с проблем, който е бил в Стария Завет, бил е в Новозаветната църква, който ще се срещне в Последната църква. Проповедта си съм озаглавил. Да говориш на вярващите за вяра. И ще ви кажа защо. След като апостол Павел, да направим една малка ретроспекция на това, което през седмицата трябваше да прочетем, своето послание до младия си сътрудник Тимотей, след като е написал посланието си до Тит, и то е феноменално с това, че там той го нарича верното ми и истинско чадо. След като е написал онова кратичко послание или кратките напътствия до Филимон, до сестра Апфия и Архип и домашната им църква, за апостол Павел пише едно от най-трудните си писма. Да знаете, посланието към галатяните е трудно, защото Павел използва аргументи да защити оправданието чрез вяра. Но посланието към евреите е също едно от най-трудните, защото там той обяснява как става преминаването от един завет в друг завет. Как и защо отпада една система наредена от Бога и идва друга наредена от Него. Това послание е едно от най-дълбоките от теологична гледна точка, защото Павел говори за заместване на ролята, основната роля на храма и първосвещеника. Знаете, евреите, за тях храма беше символ на всичко. Първосвещеника беше техния посредник. Павел говори в това послание за заместването на ролята на храма и първосвещеника с един друг вид. Храмова служба и свещеническа служба. Той говори за един нов начин или пророкуван начин, нека да го нарека, на спасение чрез вяра, която вяра води до приемане дара на спасението, а не до неговите заслуги. В посланието към евреите Павел ясно иска да покаже на този вярващ народ, че отиват в една опасност. Да не приемат дара на спасението по верният начин. Това е едно от най-силните от апокалиптична защита като апологетика на християнските принципи. Павел говори за живота на християните, за служенето на християните, за отношенията на християните. То е едно от най-сериозните от гледна точка на вярата в божествеността на Христос. Това е основата на посланието към евреите. То е най-сериозната аргументация за това, че Исус е Бог. Павел тук не говори за Месия. Евреите нямат проблем с Месия, да приемат Месия. Исус е Бог. Любовта на Бога, който се е пожертвал за нас, пророческата достоверност на месианското дело на Христос, Павел го разглежда в това свое писмо до евреите и сега отиваме при тях. Те са народ на обещанието, народ на вярата в истинския Бог. Би трябвало Павел на тях да не говори нито за Месия, нито за Христос, нито за вяра. Няма нужда. Хилядолетие този народ беше се развивал в сянката на това божествено откровение. Те са народ, който е получил най-много благословение. Народ, който имал най-чудните и красиви опитности с Бога. Спомнете ли си как пяха, като излезнаха от Червеното море? Това е народ, който е пял песни на победи и на успех, когато никой не е вярвал. Но това е народ, който е проявял най-горчивите сълзи на разочарование. Това е народ, който е тръгвал с най-красивите надежди и обещания, следвайки ги като мираж и е свършвал в най-тъмните мигове на разочарование. Скъпи брати и сестри и приятели,
Това е народ, който имал реалната възможност да стане глава в този свят, да достигне висини в своето развитие. Това е народът, който е пропилял най-добрите си шансове, които Бог им е предоставил. Няма народ, който да е познавал Бога така добре, както те. Няма народ, който да е бил по-образован, по-просветен от тях. Спомнете ли си придването на Исус точно те, които са потиснати от римското господство и владичество, които живеят в едно древно обещание за избавление и изкупление? Когато Исус идва, те имат уникалния шанс да бъдат отново не просто народ, почетен от Бога, а да бъдат люлката, в която се ражда и се развива Спасителя на света и Божия спасителен план като цяло. Там Бог благоволи да изпрати своя Син. Те можеха да бъдат представители на Бога, те можеха с гордост да кажат, сред никоя нация не се е родил Спасителя на света, на никоя част от земята Бог не е стъпил. Те можеха да бъдат свидетели на другите народи, въпреки че имаха вековни традиции като наследници на вяра в живия Бог и познаващи Бог като Творец. И още друг шанс. Исус, въпреки че не го приеха, основа църквата си най-напред, като покани, като съоснователи хора от еврейската нация. И тук се появява първият проблем. Народът, който беше потомък на бащата на вярата, прояви неверие. Спомнете ли си? Абе, явище там някой от по-учените хора, по-видните хора, повярвал ли е? Те не вярват. Даже се казва, за съжаление, и Исус не можа да извърши никакво чудо там, поради тяхното неверие. Исус каза даже за близките си хора, които бяха до Него, уроде, не вярваш, до кога ще ви търпя, доведете го тук. Спомнете ли си? Наследниците на вярващите бащи не можаха да използват това свое предимство пред останалите народи, не само да посрещнат Спасителя на света подобаващо, но и още нещо. Те не можаха да използват подадената ръка на Бога, за да отидат на по-високо стъпало. Те всъщност повториха грешката на предците си, които излязоха с вяра от Египет, вървяха с вяра през пустинята. Спомните ли къде завършиха? Безславно, на границата на Ханаан. Безславно завършиха. И въпреки това, Бог не ги отхвърли като негови деца. Той знае, че сред този народ, сред който има неверие, макар и слаби и несъвършени, има хора, които живеят с вяра и чрез вяра. И е много учудващо. Образованите книжници и фарисеи, които казват на Ирод, той ще се роди във Витлеем, не тръгват да отидат. Простичките рибари, на които Исус каза, елате след мене, тръгнаха. И когато говорим, че сред еврейският народ има неверие, не трябва да генерализираме това заключение. В отделните хора, като нация, този народ беше неподходящ, оказа се неподготвен. Но сред този народ имаше хора, които имаха простичка вяра, но искрена. Това бяха хората, които вярваха всичко, което Бог е казал и които е обещал. Помните ли, Петър? Господи, ако си ти, кажи да дойда. Онези по твърдата пътека, по твърдата настилка не тръгнаха от Ерусалим за Витлеем. Там не искаха да вървят. Петър стъпи по водата. Друг е проблема, че той имаше също някои свои преживявания. На тези, които разпънаха Божия син, наследниците на бащите на вярата, които разпънаха Божия син, Бог показва милост и благодат. Мога да ви прочета всички текстове, но вижте, искам да ви провокирам. Следващата седмица опитайте се. Тя е много, много така интересна седмица. Почивни дни, празник,
работа, работни дни. Вижте, отделете поне една вечер. Прочетете посланието към евреите. Аз ви разказвам тези неща. Мога да ви ги прочета, всеки текст. Проблемът е, моля ви, прочетете ги и вижте, че на този народ, наследниците на бащите на вярата, еврейският народ, Бог показа милост и благодат. Сред тях той извърши невероятни чудеса. Кой народ е видял възкресение? Кой народ е видял отваряне очите на слепите? Кой народ е видял да скачат хромите? Кой народ е видял прокажените излекувани? Невероятни неща! За този народ Исус се моли на кръста. Прости им, те не знаят какво правят. На този народ се излява Святия Дух в особена мярка за първи път Петдесетницата, в която светът ще преживее, Божия народ ще преживее преди идването на Христос, се случи всред еврейският народ. И въпреки това, те показваха неверие. И вместо да ги осъди, Бог им подари възможност за покаяние, благодатна възможност. Когато апостол Петър проповядва, той казва, знае, че вие сторихте това и бащите ви сториха това от незнание. С други думи, апостол Петър им казва, Бог е дал обещание на вам и на чедата ви. И Бог прие от еврейският народ, хората, ранната църква, първото ядро, беше от езичници. И сега апостол Павел пише десетки години след тези събития. Евреите християни имат проблем. Неусетно. Неусетно. Те започнаха да показват признаци на колебани. И посланието носи една вест. Първото нещо, в което дяволът ги атакувал е дали наистина Исус е Божия син. Те са вярвали в небесни същества и затова Павел прави в първата гласа поставка ангелите и Божия син. Проблема, скъпи брати и сестри, на тази църква, която е била съставена и на евреите християни са били, че те са вярвали в Бога. Те не са имали проблем да приемат дали Исус е бил на земята. Даже в посланието се говори, че още са живи хората, които са там. Имало, вероятно, това послание е писано около 70-та година. Ерусалим още не е бил разрушен. Така поне приемат библиистите. Проблема на еврейските християни е бил дали вярват в божествеността на Исуса Христа. За тях това е бил основният и спорен въпрос. Дали Исус е или не е Божий син? Дали Исус носи божествено естество? Или просто... Но разбирате ли колко е ключов този въпрос? Затова Павел разглежда по-нататък в посланието, че ако Исус не е Божий син, тогава кръвта му каква е? Спасителна или не? Не. Тогава той не е спасител. Разбирате ли къде дявола атакува евреите? Даже някой от тях ги атакува за всеки случай да пазят и старите обряди. Зато и Павел казва, слабия във вярата, яде зеленчук. Вижте, в своето послание апостол Павел прави всичко, за да предизвика от тях вяра в божественото естество на Исус, използвайки тяхните познания за Стария Завет и храмовата служба. Прочетете посланието към евреите и ще видите как Павел взема всяка частица от това древно богослужение и го превръща в аргумент, който да предизвика от тях доверие в Исус Христос. Той говори за храма и неговото устройство. Той говори за първосвещеника. Той говори за Мелхиседек. И всичко, което говори, веднага отива до Христос. Това е единственото послание, в което голямата част, увода на посланието е само Христос, Бог, Христос, Божий Син, Христос, Син на Бога. Всичко това се повтаря.
Той напомня и основната истина на евреите. По закона всичко чрез кръв се очиства. И ако всичко чрез кръв се очиства, може ли ядене и пиене да ме очисти? Не може. Затова веднага обръща погледа към Христос и казва: Той е, който влезна със собствената си кръв. Брати и сестри, в това послание, вижте, не към посланията към езичниците, апостол Павел пише за вярата и дефиницията на вярата дава там. Искате ли да прочетем? Евреям 11 глава. А вярата е твърда увереност в уния неща, за които се надяваме, и убеждение за неща, които не се виждат. Защото, вижте, защото поради нея за старовременните добре се свидетелстваше. И започва сега, вижте. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово. Тъй, щото видимото не стана от невидимото. Със вяра Авраам принесе Богу жертва по-добро от Кайновата, чрез която за него се свидетелствува, че е праведен, понеже Бог свидетелствува за даровете му. Кое поставя апостол Павел напред? Дара или вярата? Вярата. Чрез вяра принесе, чрез вяра това стана, чрез вяра това, чрез вяра Моисей напусна, чрез вяра Авраам. Апостол Павел говори на евреите, че те имат проблем с вярата си. Те са вярващ народ, но имат проблем с вярата. И проблема им е, че вярата им не е поставена върху Христос, а върху нещата, които те правят. И той споменава, че всичко, което са направили бащите им, всичко, с което те са известни, се дължи на вярата. Той пише за решаващо значение на вярата и обяснява и казва, че всичко чрез него, чрез вяра става. Вярата е даване твърда увереност на уния неща, за които се надяваме, и убеждение за неща, които не се виждат. И казва: с вяра разбираме. Не казва с четене. Апостол Павел пише на евреите, на вярващия народ, че вярата дарява на грешника шанс за спасение, защото го отвежда при Христос. Вижте, опасността, която в която бяха изпаднали евреите, че поради многото служби и церемонии, поради това, че те бяха наредени от Бога, те изведнъж взеха да гледат на тях като на заслуга, като на средство за спасение. Нещо, в което ще бъдем изкушени и ние, понеже пазим събота от залез до залез, ние сме верни в десятъка, ние правим това, ние пазим Божия закон. Това може ли да ни спаси? Не. Ние го правим, защото Бог ни спасява чрез вяра в Неговия Син. Ние го правим, защото вярата в Божия Син ни дава основание да правим това, което Той е наредил. Че единственият начин да угодим на Бога е вярата, че тя е изключително доверие в Бога, че тя прави възможни невидимите неща да се превърнат във видимите. И започва, затова започва посланието си, вижте пак. Вижте как много, на мен ме впечатли, много пъти съм го чел и аз, както вие сте го чели, мене ме впечатли, вижте, отново отивам на първата глава, първи и втори стих. Апостола пише: Бог, който по разни и частични съобщения и по много начини е говорил в старо време на бащите ни чрез пророците, в края на тия дни говори нам, и вижте сега кого издига, чрез сина си. Сега говорим, когото е поставил наследник на всичко, чрез когото и направи световете. Изведнъж Павел сумира всичко, което те знаят, и им казва: вижте, всичко, което вярвате, е в Христос. Няма начин, отречете ли Него, отричате всичко. Ако Бог е направил световете чрез Него, отричайки Него, отричате всичко. И така, Павел издига Исус Христос и го поставя там, където е Неговото място. Наследник на всичко, сияние на Божията слава, отпечатък на Неговото съвършенство, всичко държейки чрез Неговото всемогъщо Слово, който извършва очищение на греховете ни, първосвещеник по чина Милхиседеков, първородния във Вселената, Син Божий, седещия отдясно на Бог.
Разбирате ли защо Елена Вайт казва, че в центъра на нашата вяра трябва да стои Христос? Ние сме христоцентрично общество. Всеки опит да заменим Христос с каквото искате. Тази седмица трябваше да води един разговор почти едно часов по телефона. Една сестра ми се обади и каза: брат Евтеров, объркаха ми се понятията. Завярай, защо бе, сестра ми? Казва, имах едно посещение на семейство и те казва, видяха, че аз готвя с олио и че чупих яйце. Казаха, ние няма да ядем, ти знаеш, че ти не можеш да бъде спасена. И казва, повече от 6-7 часа ми говориха, че моето спасение зависи. И казвам, но съм объркана. Има цитати, четат, посочват, и аз съм объркана. И казах, сестро, слава Богу, че не зависи твоето спасение и моето от яденето. Спасението ни зависи единствено и само от онзи, който стои и се застъпва за нас. Посланието към евреите. Апостол Павел се стреми да предпази евреите от това да не направят погрешни заключения. Исус не е просто небесно същество, подобно на ангелите. Исус е създателят, начинателят, усъвършителят, този, който държи всичко в ръцете си, видимото и невидимото. Разликата между него и небесните същества е, че те са творения, животът им зависи от Твореца, те служат чрез силата, която Бог им е дал, а Той е Творецът, който дава живот и дишане на всичко. Не, той не просто има живот в себе си. Ние имаме живот в нас. Той е животът. Той е оригиналният живот. В Йоан 14 глава Исус казва, аз съм пътят, истината и животът. Той всъщност е всичко. И да не бъдем изкушени, както евреите, и еврейските християни, да гледаме на Исус малко по-повърхностно. Павел, чрез посланието, връща евреите, връща и нас към старозаветните писания и храмовата служба, защото имало опасност те да бъдат разколебани, и Павел иска да им каже, вижте, нека никой да не ви разколебава. Храмовата служба е средство, не за спасение, а средство, което ви посочва пътя, посочва ви Христос, Спасител. Има опасност и при нас. Вижте, ние говорим за социално християнство, ние говорим за доброта, ние говорим за любов, но всичко това къде можем да го намерим? В Исус. Няма го другаде. Няма го другаде. Тази книга е сила Божия, но когато ние отидем при Христос и чрез Словото си Той действа, само като книга Библията нищо не променя. Нищо не променя. И както в Русе ми каза един мъж, който от много години посещава църквата, ма не е кръстен, казва, бе, се чета тая книга и се такъв си стоя и все не съм готов да се кръстя. Казах, а ти от четене няма да си готов за кръстене. Е как да стана? Казвам, иди до вечера, коленичи и кажи, Господи, това е Твоето слово, ама аз го чета от книгата, Ти ми го говори, Ти го оживи в душата ми. Запали огън тука. Брати и сестри, някои били разколебани от еврейските християни в своята вяра. Даже като четем делата на апостолите и някои коментари на Библията, ние разбираме, че някои от тях спряли да посещават богослужение. Спомнете ли си? Павел казва, че някои имали обичай да не се събират, да не участват в събирането. Те си казвали, какво ми пречи да вярвам в Бога и от дома? Вижте, ние можем и от дома да вярваме в Бога. Зависи каква е причината. Ако мога да дойда и не идвам, за какво идвам аз тук? Защото всички призоваваме Божието име. Ако не мога да дойда, няма проблем. Други
дори отпадали. Постепенно настъпвало корозия в тяхната вяра, защото тяхната просветеност, знанието им не били достатъчни, за да ги държат здраво върху основите на тяхната вяра. Започнали да се връщат към старозаветни обряди, въобще към други неща. Тяхната просветеност не можела да замести освещението, оправданието, което Исус дава. Зато и, когато говорим за посланието към евреите, ние трябва да кажем: Господ милостиво подава ръка на еврейските християни. Бог милостиво открехва завесата, за да погледнат отново в образа на Христос. Бог милостиво ни учи нас, църквата на последното време, остатъка Божий, да бъдем внимателни, да не би някои други неща да изместят образа на Христос. Всичко, което правим, трябва да се фокусира в Христос. Аз обичам да чета пророчествата. Интересувам се от тях. Но вижте, пророчествата не могат да ни спасят. Те могат да ни помогнат да видим по-добре, по-ясно, че Божиите планове не пропадат. Но искам да ви попитам, има ли опасност, ако някой не знае пророчествата на книгата Езекиил, да не бъде спасен? Моля? Не. А ако някой не знае пророчествата на книгата Откровение, чул ги, но не ги разбира, че те, както снощи ми каза една сестра, брат Евтеров, те с тръби и коне ме объркват. Стигнала до Откровението, обърках се, казва. Коне, тръби, цвилят, казва тя, опашки, комари. Тя започва, беше много интересна, говорим по телефона. Обърках се, брат Евтеров. Казвам, слушай, прочети го и се помоли и кажи: Господи, това е твърде високо за моя ум. Направи го както искаш. Знаете, някои потъват в пророчества, почват да дават някакви обяснения, странни, ужасни, и в края на краищата искат да вкарат Божиите действия в човешкото мислене. Бог ни е дал. Елена Вайт пише да изследваме книгата Даниила Откровение, за да се убедим, да се утвърдим, че това е последното време. Но спасението ни, слава Богу, не е от... Спомням си покойният пастор Емил Димитров. Беше вече сляп. Изнасяше Откровението. Трябва да ви кажа, бях щастлив. Той е човек, как всичко беше в ума му. Дати, събития и картини. Изнасяше и всяко нещо сложено на мястото. И днес имаме хора. Брат Агоп е изнасял някъде наскоро Откровението. Сега го няма тук, мога да го кажа. И една от жените, които е била там със съпруга си, ми беше се обадила и казва: моя мъж беше много впечатлен. Но, брати и сестри, като църква на последното време, ние трябва да издигнем Христос. И всички други неща, и пророчества, и принципи, всички тези неща ще дойдат на тяхното място. Има опасност, ако познаваме пророчествата и не се облягаме на Христос, да ги превърнем в средство за спасение. Има и опасност, ако не познаваме пророчествата, да направим грешка, но те са, целта на пророчества е да видим докъде е стигнал Божия план, а целта на Христос е да ни спаси. Тук трябва да ви кажа, в църквата е имало много тежки преживявания. Има хора, които изнасят такива страховити и невероятни, странни неща. Преди няколко съботи бях в църква Екзар Хелсиф и един мой приятел и добър човек, според мен и християнин, започнал да изследва Откровение, стигнал до 20-та глава, и ако знаете какви странни тълкования ми разви, страхотни. И аз му казах: гледай, аз не съм съгласен с това, което казваш, защото имам библейско основание. Но не те куря за това. Само те моля, не бързай да правиш твои заключения. Не бързай да излезнеш вън от тях. Пророчествата са полезни и чудесни, но отново казвам, спасението ни е фокусирано в Христос. Семплите хора на средните векове не са знаели пророчествата. Днес много голяма част от нас не познават детайлно пророчествата. Но ние трябва да познаваме добре Христос. И когато слушаме пророчествата, виждаме как думите му се изпълняват. Църквата на последното време
е църквата, която ще издига високо името на Исуса Христа. То няма да служи просто като закриване или прикриване на нашата безпомощност. Името на Христос трябва да остане решително. И вижте, ако един човек не види в Исуса Христа Спасителя си, никога нищо няма да го обърне към вярата. Може да го направи един добър познавач на текста, но той не може да бъде спасен. Затова апостол Петър, след като говори за пророчество за изпълнението ми, им там, третата глава на Деяния, четвърта глава, 12 стих казва, защото няма друго име под небето, чрез което трябва да се спасим. Проблемът на еврейските вярващи беше Христос. Брати и сестри, и днес проблема на християнския свят е същият. Те говорят за Христос, но държат на много други неща, на церемонии. Една от моите лели ми казва, ти ходи ли да запалиш свещ? Това е бъртовчетка на баща ми. Казвам не. И си християнин. И аз си казвам, а ти помоли ли се на Исус Христос? А казва, ходих пред иконата. Питам те, помоли ли се на Христос? И разбирате ли? И така, да говориш на вярващи хора за вяра. Да си християнин означава да вярваш в доктрината на Библията, но не само в нея. Да вярваш в учението на Библията, в центъра на което стои Христос. Спасителят, Божий син, Творец, Сатана знае, че ако успее да разколебае нашата вяра в Исуса като Спасител, да ни накара да уповаваме на някои други неща, с които да попълним вярата ни, липсите на вярата ни, е успял да ни лиши от спасение. Това е истината. Няма защо. Павел много ясно го казва в посланието към евреите и ви моля, прочетете го. И ще видите как използва пророчествата, за да докаже, че Христос е Божия син. Как използва писанието и да издигне Христос. Всяко нещо, което правим, трябва да издига Христос. Така и в Откровение. Не знам дали ще ми остане време, дали ще имам тези сили, но за мен Откровение е една книга с много, много страховити събития и в центъра, на върха на всяко събитие стои Христос. Как той управлява човешката история. И така, Евреям 10 глава 14 стих. Дявола знае, че ако сме се хванали здраво с ръката на вярата за Христос, всичките му опити да ни събори са безуспешни. Вижте какво пише Павел. Евреям 10 глава 14 стих. Защото с един принос той е усъвършенствал завинаги уния, които се освещават. Само с неговия принос. Няма друго нещо. Няма защо да се лъжим. Всички други неща са наредени от него да ги правим. Но те са израз на нашата вяра в него. Само с един принос той е направил усъвършенство завинаги. Там седи ключа. Другите неща са проявленията на нашата вяра. Брати и сестри, нашата сигурност днес лежи не само в познанията ни или знанията, които ни дава доктрината. Тя лежи в вярата в Исус Христос като Божий Син и като Бог. Това е истината. И сега, колкото и да ви звучи предизвикателно и неуважително към вас, ви моля до вечера, преди да заспите, си отговорете на въпроса. Вярвате ли, че Исус Христос е Бог? Аз знам как ще ми отговорите сега. Но ви моля, не бързайте. Преди да заспите, помислете си. И ако отговорите да, защо вярвате, че е Бог? Ако можеш, повярва. Всичко е възможно за този, който вярва. Помните ли Филип попита, като скупеца попита Филип, мога ли да се кръваме, пречи да се кръсти? Филип му каза, ако вярваш от със сърце и вижте сега, защо го кръсти?
Някой казват, ама много бързо го кръсти. Помните ли отговора? Вярвам, че Исус Христос е Синът Божий. Деяния 9 глава 36 до 38 стих. Аз не съм убеден, че скупеца е научил 100% всичките пророчества. Но той научи едно важно нещо. Филип използва пророчеството на Исаия и издигна Христос като Божий Син, Спасител. Ако вярваш от все сърце и би, Филип, скупеца каза, да, каза на Филип, вярвам, че Христос Исус е Син на живия Бог. Днес проблема на християнството не е липса на знание, а липса на чиста, безусловна вяра в божествеността на Исус Христос. И искам да прочета в края едно насърчение и едно обещание. Евреям 10 глава, 19 стих надолу. Там пише така. И тъй, братя, това е насърчението. Като имаме чрез кръвта на Исуса Христа дръзновение да влезнем в светилището, през новия и живия път, който Той е отворил за нас, през завесата си, пред плътта Му, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце в пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода, нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен Оне, който се е обещал, и нека се грижим един за друг, тъй щото да се поощряваме към любов и добри дела, като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай да престават, а да увещаваме един друг и толкова повече, колкото виждате, че денят наближава. Насърчение. И тъй, брати, казва апостол Павел, като имаме чрез кръвта на Исуса дръзновение да влезем в светилището, нека се насърчаваме. Да живеем, да вършим добри дела, да се обичаме един друг, да се събираме, но да помним първосвещеника. И едно обещание. 11 глава на Евреям 39 и 40 стих. Но всички тия, 11 глава е героите на вярата, всички тия, ако и да бяха засвидетелствани чрез вярата им, пак не получиха изпълнението на обещанието. Да не би да постигнат в съвършенство без нас, защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Брати и сестри, много ми се иска да кажа тези думи. За нас Бог промисли нещо по-добро. Да имаме опитността, добрата на църквата и да имаме опитностите, които не бяха добри. Да можем да извлечем поука. За нас Бог промисли по-добро, защото нас не ни притриват с ножове, нито с триони. Верно ли е? За нас Бог промисли по-добро, защото минахме през тая година. За нас Бог промисли по-добро, защото онзи Месия, който беше на земята и каза, отивам да ви приготвя място и като отида пак ще дойда, сега казва на ангелите, аз трябва да отида на земята. Ето, ида скоро. Дано Господ да ни благослови. Да бъдем вярващи хора. Хванати за Исус. Обичащи го. И да го чакаме. Да го чакаме с нетърпение. Дано молитвите ни да бъдат амин. Дойди, Господи Исусе.